Много ми е приятно, че в студиото на Култ е Мария Илиева, след турнето си в Щатите и Канада. Добре дошла! Добре заварила. Правил си много интервюто, но притесняваш ли се малко? Не, вълнувам се от срещата ми с теб. Аз пък се притеснявам, защото нашия продуцент го няма и аз съм леко акапела в момента. Сега ще го представим много добре, обещавам. Да, благодаря ти. Е, аклиматизира ли се? Вече наспали се? Горе-долу да, въпреки че аз директно от завръщането си се гмурнах в пътувания и клубни концерти, но от няколко дни вече съм в София и малко така успях да си почина вече. Вярно ли е, че ставаш по обяд? Да. Ами, благодаря ти, че ставам това рано заради нас. За мен е удоволствие. По обяд ставам, защото си лягам късно, такъв ми е режима. И за да си взема достатъчно сън, горе-долу към 12 вече това се е случило и се събуждам с чаша ароматно кафе. Разбира се, класическо. Три седмици прекара в Щатите и в Канада, включително 14 февруари. Как изкара празника на влюбените? Толкова скучно. Защото пътувах, ние бяхме точно в полета от Сан-Франциско към Германия, летяхме през Мюнхен. И всъщност 14 февруари си го посрещнах така добре полегнал в самолета разположена, с чаша червено вино, сама със своите мисли за любовта и вдъхновението от нея. Общо взето това май ми е първият 14 февруари, който си прекарвам съвсем самичка. Но празнувах празника на виното, така отбелязах го достойно. А имаше ли някой сладък съсед по седалка там? Имаше някакъв чичо, който хъркаше. Но той елегантно ми припомни колко е прекрасно да обичаш, защото дори любимият ти, когато хърка, това е най-сладкото хърка на света, примерно. И то не те дразни. Как идват мъжете при теб? Страхуват ли се? Защото ние с Преслава, която също се казва Петя, сме си говорили. Тя казва, идва към мене в клуба и ми казва, и сега, какво като си Преслава? Ма нищо, пич, аз си седя и си пия пиенето. Какво? Има ли този страх? Има. Аз нямам нищо против него, защото той до немалка степен ме пази. Пази ми личното пространство. Респектира хора, които, и не само мъже, хора, които биха влезли неподходящо в него. Но ми е забавно, когато човек, който съм допуснала по-близо, ми каже, знаеш какво, мен не ме интересува, че си Мария Илиева. Мен ме интересува само Мария. Аз казвам, пич, съжалявам, ама шизофренията ми е по-скоро артистична. Аз нямам раздвоение на личността да съм Мария Илиева, когато съм на сцена, без да имам общо със себе си, обратното съответно. Мария Илиева съм си аз и имам просто различни образи, различна нужда да изявя себе си, свързана чрез музиката или чрез най-личните ми преживявания, нали, представена пред хората. И това ми е било винаги забавно. Мен Мария Илиева не ме интересува. Окей. Въпрос от Боми баща, той много се интересува от теб. Специални поздрави обиш за него. Благодаря. Той казва, защо мъжете се страхуват от успели, красиви, независими жени? Ако може тя да ти го каже, белки ми ти го разбереш. Защото имат характер, Сашо. Защото е трудно да се пребориш и да налагаш собствено мнение върху човек, който има личност и характер. И не може да казва, да, коте, да, мило, каквото кажеш. Да, послушните глупави хора са много лесни за общуване, но пък аз мисля, че смелите, интелигентни мъже точно това предизвикателство в общуването търсят. Да видят насреща една личност и човек, който може да им опонира достойно. Гледаме кадри от клипа Така да е. Може би вече над 4 милиона гледания в YouTube. Много исках да се подготвя с интересни статии за теб в интернет пространството, където бълва от статии с абсурди за теб. Включително и това, че вие с Атанас Колев сте гаджета, което разбрахме, че не е вярно. Забавлявам се много. Щастлива съм, че обичайно жълтите медии са много далеч от най-интимните ми преживявания и това ми дава едно екстра спокойствие. От друга страна, за мен е голямо щастие и комплимент да свързват името ми с толкова млад, красив, умен и талантлив мъж, така че всичко е наред, аз съм окей. Той в нашето студио каза, много сме близки, но не, наистина. Ние сме супер близки, освен това той е в моя лейбъл. Ние заедно правим музика, заедно развиваме неговата кариера. Аз много вярвам в таланта му и това, което истински ме впечатлява е, че той е достоен и много умен човек, прекрасно възпитан, с много талант в себе си. Поздрави на Криста и на Мона, други това момичета в лейбъл, които аз много пък харесвам. А какъв трябва да е мъжа, за да те впечатли последно под 14-та февруарската тема? Умен, обичам умни мъже, обичам умни хора по принцип. За мен общуването, ума,
с най-големите афродизиаци. Естествено, нали, харизмата, личната енергия са много важни. Аз не мога да кажа, че външния вид няма никакво значение за мен, виждаш ли, само душата и това, но пък човек с красива душа изглежда добре. И винаги за мен тези неща, които не са толкова свързани с материалното, са били по-важни и водещи. Може би и затова имам моя душевен мир и си вървя смело по пътя. Такъв тип, примерно като Атанас, харесваш ли? На мен... Той е красив мъж, да, абсолютно, безспорно. Той е много красив мъж. Харесвам светли, не в буквален смисъл, светли като излъчване хора. Какво правиш след концерт, като се прибереш у вас? О, почивам си. Веднага си обувам домашните пантофи и някакви домашни меки дрехи. И си почивам. Просто обичам да лежа, да ми е тихо, да ми е спокойно. Ако имам сили малко да почита книга или да посърфирам из нета, или да погледам телевизия, ако не директно да легне и да заспя. От сайта на BTV новините разбрахме, че чистенето вреди на здравето, всякаква домакинска работа, да, е вредна за нашето здраве. Колко хубава новина! Да, ти занимаваш ли се с подобни неща? Трудно е да си те представим с тази визия. Между другото, завиждам ти за баляжа. Благодаря много. Много хубава прическа, да. Жорко Петков много обичат мен, моя куфьор. Да правиш ли нещо у вас? Честно казано, аз съм най-лошата като нужди да се изявя по този начин домакиня. Не мога да готвя, готвя в крайен случай. И при вдъхновение. Не искам да го правя, не ми се чисти. Не е това моето. Обичам повече да разхвърлям, отколкото да подреждам. В моя артистичен безпорядък обаче си има ред. Просто не съм този тип жена. Не, че не мога да го направя перфектно, когато ми се наложи, но нямам вътрешен порив. Аз трябва да се събудя и да почна да чистя всичко, да сложа в ред за няколко часа и така да се чувствам удовлетворена от начинанията си. Новата ти песен, Нека вали. Извинявай, много рязко, защото се сетих колко ми харесва клипа на Нека вали. Мислих във втората част да го представим. Нека сега да чуем откъс от песента, да видим част от клипа и да ни разкажеш как минаха снимките. Много еротика, много романтика, без нищо конкретно. Добра актриса си, не само 8-те филма, ли, колко бяха зад гърба ти, един сериал, но и този клип го доказва. Много ти благодаря. По-скоро дължа това присъствие в видеото на Валери Милев, който е режисьор. Той е феноменален, освен че ми е много добър приятел. Ние сме работили по доста проекти с него. Всичките са наистина като един филмов шедьовър. Той има това отношение, усещане към кадъра, към енергията, която трябва да се предаде чрез екрана. И аз съм му много благодарна за това видео. Бобо, Борис Атанасов, модела, който участва в него, също прекрасен човек, много сладък и много красив, очевидно. Да, много химията ви е наистина много правдоподобна. Много се радвам, положихме старание. Ние се запознахме в деня на снимките. Наистина ли? Да. Как се запознаваш с някой след 20 минути? А между другото, пич, ти ще ме видиш полугола след малко и ще те галя. Ами, в интерес на истината стана естествено. Сега ние го приемаме естествено като работа, една задача. Да. А ние не сме интимничали. Да се каже. Просто изпълнявахме за ръката на режисьора и може би, понеже много си паснахме като енергия, се получи тази органика и химия, която се вижда и на екрана. Той прекрасен, наистина, и много добър, много светъл човек. А какво те накара да се върнеш към най-добрите традиции на твоите песни, след Така да е, след Видимо доволни? Много различни като звучене от Нека вали. Имах нужда да направя нещо такова, защото всъщност
музиката в най-откровения вид винаги е била моето вдъхновение, моя път. Чувствена, много пълна с различни картини, които няма нужда буквално да изразявам. Те са асоциативни за всеки, който я слуша. И затова реших така лек завой да направя, едно намигване, да кажа здрасти, ето ме. Защото след безспорния успех на Видимо доволни и на Така да е, моите хардкор фенове, може би имаха нужда от мен по този начин, което, разбира се, не означава, че това ще е пътя от тук натам. Аз обичам да експериментирам много, да съм различна, да предизвиквам себе си и мисля, че това ми личи и съм щастлива, че понеже искрено става добре. Поздравявам те! Наистина става добре. Ние ще ви кажем отново здрасти след рекламите, когато ще поговорим за успешното, много успешното турне триседмично в Америка на Мария Илиева и за дъждовните дни. Здравейте отново и след рекламите. Вие сте с Клод Мария Илиева, ние на гости след турнето си в Щатите. Как мина турнето? Чета прес релиз, навсякъде е било пълно, имало хора, които не могат да влезнат. Много градове, много публика. Беше едно прекрасно пътешествие, даже една авантюра, защото имаше своите моменти на предизвикателства. Но най-важното, което ми остана в сърцето и си го нося винаги, нямам търпение пак да ми се случи, е срещата с българите зад граница. Публиката беше наистина фантастична и аз благодаря на всеки един, който отдели от времето си, за да дойде да имаме това преживяване. То беше наистина феноменално. Аз правих по 5, по 6 биса след всеки концерт, защото хората имаха нужда и не искаха да ме пусне да си тръгне. И това щастие, което ми подариха, е толкова зареждащо, наистина. Ние бяхме в 8 града. 6 в Америка и 2 в Канада. Клубовете и малките концертни зали, в които се случваше това, бяха наистина пълни, пръскаха се по шевовете. И ако ми позволиш, ще благодаря на всеки един от локалните организатори в тези 8 града. Илиана от Тампа, Иво, Майами, Атланта, Дидо и Тома. В Сан-Франциско Любо, който всъщност направи възможно цялото това пътешествие. Той много помага на българските артисти, които пътуват в Америка, финансирайки част от техните пътувания и проекти. Тити от Канада, Иван в Чикаго, той уникално сладък пич. Просто такива хора, наистина прекрасни, ми поднесе това турне и тези пътувания, че аз съм много щастлива, че поех риска да го направя. Аз пък искам да кажа на всички ни зрители в Америка и в Канада, че вие ще имате, ако сега по някаква случайност сте пропуснали турнето на Мария Илиева, имате шанс за втори дубъл в края на годината, когато се очаква отново да заминете. В края на годината заминаваме отново. Веднага 5 дати имаме вече потвърдени от организаторите, които бяха истински щастливи и доволни от това, което се случи. Пропуснах да кажа Кънчо и Петя от Сиатъл. Не Сиатъл може пък... без Петя. Не може, значи... не. Щом има Петя в тази история, не може да се нека да ги поздравим и тя. Да, те пък се обадиха в последствие, след като чуха, че много успешно минават всички градове и ме поканиха допълнително, без да сме планирали Сиатъл, да направим там един концерт, за което благодаря. Има обаче едно много тъжно нещо относно твоя успех в Америка. И не само твоя успех, и на фондацията успеха. Да, те също са направили страхотни концерти. Те в момента са в Австралия, там където ти преди 5 години Чули беше 3 месеца. Чули беше, да. Беше водеща в най-голямото им радио. А колко беше яко, само една скоба малко ще отворя, в канадски Airplay. Случайно хапвахме в един ресторант с моите момчета, с Георги Анев, Мартин Ташев и Младен Димитров, които са моята група. И Трули звучеше по радиото в Торонто. И аз бях толкова щастлива и всъщност никой не знаеше, че това е моя песен. Обаче хората си тактуваха. Да припомням, че I Like беше в американския, той е Euro Channel. Да, в Euro Channel беше. В Полша беше с много висока ротация. Но все пак има нещо тъжно, че вие пък имате чак такива успехи зад граница, защото значи, че ние наистина сме станали все по-малко и все по-малко тук. Факт. Понеже говорим за успехите зад граница, за мен е много важно да припомним, че ти си била на една сцена с хора като Джордж Майкъл и Дани Миноук и Simply Red и Lou Bega, Mambo No. 5. Кой от тях най-много и най-ярко помниш? Може би бандата на Дзукеро. Ами! Да, бяхме в две съседни гримьорни. Това се случи по време на концерта Звездите на Европа по повод 50-годишния юбилей на Европейския съюз. И
Всъщност тогава аз бях единствен източноевропейски артист, поканен в Брюксел от организаторите, което за мен наистина беше голяма чест. И се паднахме в гримьорни, съседни с музикантите на Дзукеро. Страхотни сладури, супер чувство за хумор. Аз бях леко притеснена, защото изведнъж попаднах в среда на световни звезди. Всеки с екип от по 10-15 души около себе си. И някак те много бързо ме интегрираха. Никога няма да забравя срещата ми с Тони Карейра по време на фестивала Top of the Top в Полша, който се оказа най-престижния в Европа за поп-музика. И той е голяма звезда в Португалия, огромна. И в Португалия, и в Франция, в Бразилия се слуша, защото португалски е негова музика. И той е истинска мега-звезда. Аз видях един много елегантен, фин човек. Той пък тогава, след като се запознахме, ми предложи да направим нашия дуето Примеро Гранде Амор, първата голяма любов, който пък е мултиплатинен. Аз всъщност имам участие в мултиплатинен сингъл, което е голямо щастие. Но тук се пише повече за всички глупости, които може някой да разкаже да измуча от пръстите си, а не за тези неща, които истински биха добавили стойност на България. Аз успях ли да направя правилния баланс в интервюто между стойностните? Ти си прекрасна. Благодаря. Ти си била водеща. Тръгна нещо комплимент да ми правиш, затова те прекъсвам. Така? Да, ще си го довърша. Била си водеща, да, на телевизионно предаване. Какъв съвет би ми дала накрая? И сама ли си водиш счетоводството в фирмата? На теб съвети не мога да ти давам. Ти можеш да дадеш съвети за това как да бъдеш добър водещ, но много други, които имат тази мечта или се изявяват в тази сфера. Най-важното, което аз самата още тогава научих, може би спонтанно, защото тогава нямаше такива продукции с екипи, с брейнсторминг, хора, които да се грижат за всичко. Тогава всичко беше направи си сам положение, което пък има своя чар, когато водих две предавания. И това, което научих, е, че той в изкуството валидно. Когато си искрен, това се личи през екрана. Когато си подготвен, дори в импровизациите си супер убедителен. И тези две неща може би са най-важните. Сама ли си водиш счетоводството? Не, слава Бог. Не, че не мога. Аз съм икономист по образование, но оставаше и това да почна да прави. Вече нямаше да имам съвсем време да съм. И за финал тази седмица посрещаме 3 март. Празнуваме един от най-хубавите ни празници. Как би поздравил нашите зрители на края на нашия разговор? Прекрасен светъл празник. Пожелавам да не забравяме историята ни, която ни дава много сериозни поводи да имаме национално самочувствие. И ако трябва с песен да завърша, може би това, което бих избрала, е Моя страна, моя България. Тя събира цялата обич и енергия към нашата родина. Моя страна, моя България, моя любов, моя България. И така, честит празник, българи. Много ти благодаря.